Да започваме! Така ние сме със самолетите. Не знам дали е добре или не. Ами те щом са с снайпери, предполагам, че е по-добре за нас със самолетите. Абе, защо така са наредени? Аааа! Ужас! Това е най-гадното подреждане ever! Само някой да не тръгне отзад, защото ще ни изтрепе. Абе, това има и такива... Това джетове ли са? Какво са? Не знам. Това май са... Да, има и от тези стънт деца. То стънт не са много добри за такива неща. Да бе, да. Е тия, тука, чай са, не знам ти от кои са. Чакай, че аз ще се разбия. А, добре. Добре, добре, от тия хубавица. Оф, много се забавих аз. Аз нарочно не си вдигам колесниците, за да мога да бъда по-бавен. Защото по-лесно. Да, бе, е така. Ама... Трябва да ги путаш, така че... Аха. Айде, ма, айде. Чай, те къде са? Оле, те са много на майната си, бе. Да, той има даже две платформи. Един се самоби. Е, аз са откъде знам на коя платформа са? Много ли са далеч? Ами не са много близо. Е, той има две, даже са някак си... Абе, той има RPG-та, бе! Нали само снайпери? Уау! Така пише. Ами, много пише. Ти видя, че така се казва то. Да, бе, да, бе, видях. Те са на горната. Е, значи... Лошо. Ако от уния дете се излъчват, много... Нещо е направо. Еми не го слагай, остави го! Остави си го на 5 секунди или на... Аз в момента съм го изключил, остави го така. Напри го дай на 5 секунди. Е, ние сме с пистолети! Да, ужас, да, да, то... Е, баси, чакай, то отгоре са! А, то отгоре също са пистолети. Е, защо така, бе? Защо се е на нас, бе? Прецакани. Защо винаги ние? Монстра, внимай, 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 брат. Внимай, че ние тука сме маймуните. Да, да, изи. Така. Чай са. Let's go, let's go, let's go. По-добре скачи горе монстър, защото тук ще ти изтърбушат. То вече един умря! Как така, бе? Я. Ами нищо с пистолети ще ги кълвем. Ти горе ли си? Аз съм долу. Ами аз съм горе. В то верно е по-добре да си долу. Ама вече е късно за връщане. Уху! Фак. Ох. Чакай. Абе, с кое се... То тука няма пистолети, бе, то трябва да се задолу така или иначе. Как ще сляза долу? Уу! Хайде, дай, вейте. Абе, човек... Ще ги стреляш около далеч, бе. Айде, монстъра замина. Оле! Ох, това е много опасно. Да, то така с пистолета, ти да, дори да го оцелиш. Ами... Не, така ще им ги взривим. Да бе, разбрал съм за това. Няма, не искам да го коментираме. Брат, на всеки му е гадно, ама аз какво мога да направя? Сега тук да... Развалям настроението на всички места, да се опитвам да ви развеселя, това ли да правя? Принципно мога да го гръмнем, ама много трудно. Един... Абе, ние ще спечелим, те си спусам, убиха. Да. Ще ми приемеш ли в Steam? В Steam приемам само за събовете, защото място ми е ограничено. Айде, не, ма, той защо не идва, бе? Е, той е тука при мен, аз го гърмя. Ела, бе! Идва при вас! Абе, то само монстър е умрял, защото... Защото е най-добрия играч! Yeah, просто най-добрия. Трябваше да се хвърли. Защото не мога да слезе две стълби. Той даже и не пуши. Е, сега ще пропуши. Сега ще видите, пичове, как ще пропуши той. Дея, маре, брат. Ами той на косъм. О, той се разби. Ама уби тебе. Не ме убил. Пич тук е ненормален. Опита се да ме убие. Спокойно, брат, аз просто оправих алертите и затова спирах така.
Сега обаче политаме. Прати ми скайп. А, Хазарт е земи на криската скайпа. Аз мисля, че го имам вече. Не знам, брат, мисля, че съм те добавил. Тъй. Време за излитане! Затегнете коларите! Охо, този падна. Сега ще падне и на тоя тук главата, гледай са. Оф, аз какво правя, е? Гледайте сега. Некоординирани движения. Пичове, гледайте! Той се хвърли! Ще те спаса, бебче! Къде, бе, къде? Ами май падна. Назад. Падна ли, бе? Аз видях, че пада. Явно грешно си видял. Аз това скайпа ми... назъ. Ще те добавя, да, после. Тук горе няма никой. А, той е долу, бе. Как долу, бе? В смисъл на това черното. Той лаги. Може ми кажеш какво може да те бан, освен ска... Не знам. За бъгове, простоти, такива неща. Така. Come here, my friend! Come here! I'm coming for you! Wahoo! Леле, какво не го убих? Сериозно ли се разминахме? Ааа, не! Някой да е 5 бита и не списа, еми много ясно, защото е за 10! Goodbye, motherfucker! Хазарта, just subscribe! Още един път, ето го! От качалката на века! Лёпо Рио, брат! Няма, не съм по график на стрима. Днес няма да правя нещо, дето така извънредно, но трябва да всичко да е подготвено. Така. О, ние сме с снайпери този път! О, аз ще свърна самолета. Чай са. Базуките са горе, ама аз няма да се качвам, ще бъда с снайпери. Имаш поздрави от Тихомирката! Мерси. Хазарт, ето го, моооо! Вау! Стана тука, бе! Майко! Лъв за тебе, Хазарт, е! Хазарта с неговите 13 милиона... такова. Профила. Оф, този самолет имам чувство, че е много бавен и много тъп. Бие, тука той опишеш да ни отнесе! А, един пар с парашут! Чай да го изсипа! Е, тук па няма никой. Пусняка с парашут! Чакай! Той къде е с парашута, бе? Къде отиде? Ами, надолу пада. А, ето го. Оле! Чакай, че тука ще ме отнесат. Къде е това, бе? Абе, нали има RPG-та уж, бе? А, да. Минявате ли? Имам, тука са. Ток са! Така. RPG-то! Пропуснах. Уау! Обихлите поне. Ненормалник! Направо ме изхвърли! Да, обихлите. Дали, дими, дими. Абе? Да, бе. Хорорите вътнах. Да, бе. Е, бач, просто. Ужас, остана само един от нашите Shadow Hunter, ние губим. Лови за тебе, брат! Мерси на чирите! Ди-ди! То ста право му срязаха краката. Е, да, ние сме с пистолети, бе, да, стига. Хазарта! Е, това не е сериозна работа. Хазарта днеска е на тежка ментичка, пичове. 4 съба направи тос. 4 ли? Колко стана? Не знам. Хазарта колко пъти? Какво направил? Злат е по-добър шофьор от теб. Той Злат дори няма книжка. А Хазарта съмна вече сигурно 3-4 акаунта, не знам. Той е ненормален. Съмна от 4 акаунта? Аха. Кво стана, играта ми се минимизира? Няма никакъв смисъл, по принцип. 4. Лов за тебе, Хазарте, вече имаме нови емотиконки! Ще добавим скоро! А, вие сте с пистолети, а така! Не, аз казах. Е, аз чак сега видях. Е!
Майко, един самолет мина през мен, смисъл бутне ме, се преобърнах. Къде бе? Колко са, ами направихме ги самолетите за новите емоджита. Ще ги добавя и сега след малко. И се надявам до края на стрима да ги одобрят. Оу, фак. Мене ме целят между другото. Сванат ми кръвчица. Ама ти акаунт са по 3 месеца и на ролу. What? Хазарта ти си ненормален. Сериозно ли? Леле мале. Иля ми любими актьор, браво. Мерси за 200-та бита. Довиждане! Довиждане! Ама потима и мен, де. Чакай, сайдам. Само аз си остана жив или не? Ами не, още 4 има. Чакай. Сега ще се насоча към теб. Я насочи си. Опа, един от нас падна. Е, чакай, то това не си бил ти. Бами ги, да. Оу, кой си заби, бе? Размаза ли те, браво? Двама сме. Абе, губим мощност! То спич, къде са? Double kill! Oh yeah! За картови победа, мерси много, бро! Лав за теб! Време! Аааа! Разминах се! Точно до главата му се разминах. Нищо, ей са! Ей са, ще го пустошим! Падна ли? Не знам. Ами щом пише, аааа, значи пада май. Да, пада. Алахуууу! Бум! Бич! Айде! Айде! Поехме по мията! Ами то някой го бъгва. То няма само да бъгне. Управете си гата. Как така ще... Никой не го бъгва, бе. Така той го направил. То се настройва, то няма. Еми, точно. YouTube money. Оу, да, брат. Яко. Ей, тут маник. Кво ма стреляш, бей? Като те клъцна... Кво става, бе? А, а, чакай, чакай, брат! Чакай малко! Кажи ми как съм го убил! Е, това искам да ми кажеш! Дори не съм го видял къде! Не, брат! В фазата, човек! В това база не съм стрелял, бе! Ми не знам, тука не ще се... О, бе, аз съм изрод просто, не знам! Чакай, ма, не сте ли с пистолети? С пистолети сме! Еми той има и базуки, бе, човек. Какви базуки? Аз нямам базука. Да, то... Ма има, не знам. Кво прави то спич, бе? Кво прави, бе? Кво правиш, бе? О, яа... Това беше фейл. Леле, гори! Мерси много, Алекс и Джейчо! Кой беше това? Чакай. Леле, маре. Леле, маре. Майко, пометох го на скрило. А, вие сте трима, ние сме четирима. Имаме чистено превъзходство. Тук много си му минах. Ние трима ли сме? Ужас, те наши се само убих. Има един с парашют даже. Да бе, да. Да. Еба с якото. Аз не го виждам обаче. Тарам-тадам, тадададададададам, дадам, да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 м. Тос пак се хвърли, браво. Добре бе, тука защо никой няма на това бе? Ами длъжни ли сме? Ей, той се превъртя, човек! И то всеки гера се превърта. Аааа, не, не мога да играя сведно. Ааа, бутах ли го, не го ли за малко май? Добре време да минем тук отдолу. НЕ! Ей! Еее... Няма да буташ! Нещо не го прецених. Ами по-хубаво. То беше безмлело иначе. Добре, а тебе ще оставяме с черешката на тортата накрая. Сега ще пута този другия. МЕЧТАТЕЛ! Искам да чуя пе... Айде бе! О, о!
Аз отивам фазата. Самолета ми пропуши. Хубаво, че не почва и да се другира, а само пуши. О! Нещо можеш да сгубя. Ох, ох. Аз опитам да те стрелям, ман. Ох. Трябва да направя заход. Трябва да направя един заход. Бъди джихадист. Брат, как да бъда джихадист, като съм с пистолет? Айде, тука място за кацане няма ли? Опа. Тудум, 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 тудум. Не, няма да ми стигне. Не, пак. Преналага се тука да спрем. Ай, аре бе, брат. Оп, това беше доста твърдо кацане. Уау! Леле, мале! Газ, газ, газ. Е, много се наличи, бе. Ей, за малко! За малко да оцелея! Ама... Живи, бе. I believe I can fly. Аз съм там жив. Rest in peace.